от 3 месеца правителство 100 дни, големия печеливши меч е най-правилен, но аз искам да ви уверя, така споменаха някои така наблюдатели днес. Че 6,2%, 6,3% има Такъв народ, 6,7% БСП и ДПС 7,1%. Аз от сега искам да ви кажа, че и трите партии меч ще ги победи на избори, когато и да бъдат те. А ще победите ли ДПС ново начало? Ново начало, това всъщност е по-реално тяхно представяне. От 10,3%, 9% са им купени на тях. Ако имаме честни избори, меч ще има около 10% живот и здраве и ще сме много, много близо до първата тройка. Много близко са обаче Възраждане и ППДБ. Това не е точно така. Според мен ППДБ ще се разделят. Възраждане е загубило доста от подкрепата си, но това са мои предположения. И това да е вярно, това, господин Колев, означава, че ние сме с 60 000 гласа повече от на последните избори, което означава, че вече сме около 200 000 гласа. Но и ГЕРБ СДС не са мръднали кой знае колко. Полагаме много големи усилия в парламента, за да се случва това доверие на хората и няма да прекрача думата си на 2 и да го загубя това доверие. Надявам се на избори скоро, но когато и да бъдат те, нашата политика в парламента няма да се промени. Тя е непримирима, тя е срещу грабежа, който това правителство толерира и възпроизвежда отново. И партиите, които тук дават, че ни изпреварват, две предателски структури, Има такъв народ и БСП, за мен една от двете партии, по-скоро Има такъв народ, няма да влезе в следващ парламент, а ДПС, абсолютно нищо не виждам от тях в Народно събрание, което да си заслужава не просто етнически турчин, а някой да гласува за тази партия. Всичко останало е ясно.